Защо пазарът на недвижими имоти няма да спре да бъде активен? Изгледай до край. До изключително голяма степен пазарът на недвижими имоти е активен именно благодарение на хората, които търсят сигурност за финансите си, докато други просто търсят нови възможности и предизвикателства. С очакваните промени, като по-строг контрол, ограничаването на кешовите плащания, по-голяма проследимост на абсолютно всички валути и навлизането на дигиталното евро, поведението на доста купувачи рязко се променя и те предпочитат да вложат средствата си в недвижим имот. Смея да твърдя, че недвижимия имот вече не е само дом или инвестиция. То е начин и място за съхранение на капиталова стойност. Тук искам да отбележа, че именно такъв тип вложения не са без риск, особено когато условията на пазара се променят. Именно за това най-важният въпрос е не колко струва, а защо се купува.